Виждам, че покрай 3 март много политически партии започнаха да използват патриотизма на хората, който в България е силно изявен, което е много добре, за свои политически цели, за да привличат гласове. Хора, не бъдете толкова наивни. Виждате, че в днешния капиталистически свят всяка партия се опитва да привлече гласове по всякакъв начин. Не предполагайте, че това, че една партия се пише за патриотична и нейният лидер постоянно излиза и се удря в гърдите какъв патриот е, това значи точно обратното. Никой човек, който е патриот, който мисли за своята държава и за своя народ, няма да излиза и да го показва това нещо постоянно и да се удря в гърдите и да го повтаря. Вие, които сте истински патриоти, знаете вътре в себе си какво е да си патриот и това не е да го показваш всеки ден и по този начин да набираш последователи, така че внимавайте с тези нови и стари партии.